Направи го. Бори се до край. Или се откажи. Остани гладен, премръзнал, остани сам. Да останеш сам е награда. Всичко друго ще се опита да те спре. Празнотата е хиляди пътища. Поеми ги. Ще си по-добър, колкото си представяш. Бори се за всичко. Бори се за нищо. Бори се до края. Смей се от сърце, докато язди живота наобратно. Падни. Пръсни се на парчета. Сглоби се отново. Само тази борба си струва.